Здравейте! Днес Търси се ще посветим на една млада певица с изключително нежен глас, излъчваща доброта. Тя стана победител в първото издание на музикалното шоу Music Idol и от тогава до сега не спира да се развива. Родният ѝ град е Севлиево и именно там се ражда любовта ѝ към музиката. От малка тя пее заедно с оркестъра на баща си и събира овациите на публиката. От 4 години тя е щастливо влюбена и се радва на любовта си с барабаниста на кукубент Венко. Каква е промяната от Music Idol до днес, това ще ни каже днешната ни гостенка. Приятно ни е да поканим в студиото на Търси се ангелския глас Невена Цонева. Здравей! Здрасти, Невенка! Много ни е приятно, че си при нас. Добре дошла при нас. Заповядай. Интересно, любопитно ли ти е да се видиш така отстрани през погледа на близките? Ти гледаш предаването. Редовно, когато съм си вкъщи или където и да имам възможност да го гледам, го гледам. Любопитна ли си сега? Интересно ми е, защото винаги някак си се поставям на мястото на гостите и си казвам, сега леле... точно на мястото на гостите. Да. Кажи ми какво се случва с теб в последно време. Така, видимо, не се вижда някаква активна музикална кариера около теб. С какво се занимаваш в момента? Работиш ли върху музиката си? Големия старт беше след Music Idol. Тоест, големия старт, да. Аз всъщност много отдавна пея, но исках да кажа от момента, в който станах популярна, беше Music Idol. И то е един страхотен старт. И много, много бързо ме изстреляха на върха, както... Така както никой не ме познаваш от предишния ден, така на следващия сякаш всички ме познавах. Беше много странно. Но ти странно. Дали после имаше проблем с твоите издатели? Да, така е. Това е неприятна история за мен, но все пак се радвам, че съм преживяла всичко това с тях, защото съм научила много. Сега липсва ли ти в някаква степен музиката? Занимаваш ли се и под каква форма с музика? Аз не съм спирала никога да се занимавам с музика и от момента, в който аз не съм така активна, поне медийно, аз не съм спряла да бъда активна в музикално отношение. Аз винаги съм, даже в момента имам някои авторски неща, които за пръв път ми се случва. Сега ще те срещнем с един от любимите на всички актьори от шоуто на Слави. Двамата заедно имате общи изяви по турнета, по участия и това ви сближава наистина много. Ли? Но от кога? Той те познава и как твоето творчество го е формирал, чуй сега от самия той него. Той се съгласил. Уважаеми зрители, израснал съм с творчеството на Невена Цонева. Да. Тя моделира в мен един човек, творец. Нещата, които прави, те са уникални. За мен тя е най-добрия Music Idol. Краси. Казвам за мен, защото сме приятели. Ходили сме по участия много пъти. Виждал съм за нейния професионализъм, много е стриктна и подхожда много професионална към всичко. Обещавам я да ме заведе на априлци при баба си. Да. Там до камината има една много хубава камина. Баща й също ми е обещал да отидеме. Харесвам ги с Венко като двойка, само че не ми хареса, че Венко имам по-дълга коса от Невена. Венче, подрежи я малко, за да не цъфти. Майтап, разбира се, той е барбарист, трябва да има дълга коса, да мета. Защото Венко, виж, ако ме гледаш, ако няма какво да меташ, виж какво се получава. Предизвикателство за Невена е да изпее на Уитни Хюстън парче, ако може, с така по-народни наши мотиви. Ах ти! Много ви благодаря. Гледайте Търси се, който търси и намира. Трехотен е този, Краси. Но трябва да го поздравиш сега с една песен. Е, то е ясно коя. На Уитни Хюстън, но с народни мотиви. Ще можеш ли сега да... Да. Малко да запееш. Да. О, давай, стани, ако искаш. Да, по-ми е лесно. Да, освободим диафрагмата. Добре. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. We'll always love you.
Как реагираха колегите на Венко, като разбраха, че вече сте гаджета? Те не знаеха в продължение на една година. Една година една крихте? Година. Никой не знаеш. Защо? Защото не беше ясно, ще ли го бъде, няма ли да го бъде. Една година е доста време. Именно, да. Значи, да се разбере. Ние така поставихме началото на нашата връзка. Много странно. Аз казах, аз искам кариера, нищо сериозно не очаква от мен. Той каза, да, също не искам нищо сериозно. И тръгнахме така и една година беше мъка. Ма нали, така ли заедно в тази една? Да, да, абсолютно. То беше хем ни тегли един към друг, хем това разбирателство в началото някак си поставяше много странни нещата помежду ни. Но в един момент вече, когато трябваше, дойде повратната точка във връзката ни, очаквано е да има такъв. Естествено. При такива условия и се оказа, че се искаме много сериозно и вече публично започна. Да. Няма никакви шансове, Венко, да стане с по-къса коса от твоята, нали? Аз не искам. Ти си го харесваш така. Един път беше подстригал косата си ужасно много. Сигурно беше махнал 40 см. 40? Да, и косата му беше до тук малко по-къса от моята и щях да умра. Представи ти сега именно срещата с мъжа, който те обича и който е влюбен безумно в теб и до днес, за вашите кризи в отношенията и за любовта, която постепенно расте между вас. Виж какво ще ни разкаже той. Почнахме да се ухажваме, всичко продължи 2 дни. И са, така да се каже, се харесахме и се взехме. Аз всичко обичам в нея. Аз не мога да продължавам да обичам нещо, другото да е останало някъде назад във времето. Тя изглежда доста некомуникативна, а всъщност изключително разбрана. И това, което аз винаги съм търсил в човека до мен, всъщност го намерих в Невена. Може да си говорим, да спорим, нали, да, от доброто до лошото, все е хубаво. Тя е пълна пориста, аз съм доста спокоен и така се пускам по инерция, така мога да го кажа, докато тя е човек, който ръчка и много така се допълваме в това отношение. Тъй като се вкопчи в нещо да прави, го прави на 1000%. Просто забравя всичко останало. Когато станахме гаджета и тя си беше тогава на 20 години, си беше се така зряла за възрастта. Чувствам се спокоен, пълноценен, като мъж направо се живеем заедно от както имаме връзка. Тя се откри за готвенето по време на връзката ни и се справя страхотно. Тя в момента, нали, така, както всички знаете, в един период на леко оттегляне от сцената, докато преминат там около нея някакви негативни неща. И има доста неща, които са готови и само чакат момента, в който ще ги пуснем. Може да се каже, че липсва този ежедневния довъртеж. Лично да, между нас имаше в началото труден период, но това е когато, да ви, като всяко една връзка. Докато се стиковат двамата човека, да си така ръбовете, да си ги изгладят, в момента и липсва свободата. Тя просто не е свободна. Най-добре се чувстваме, аз се надявам и все повече да почнем да се чувстваме, когато сме първо извън София, има едно село Кръвеник, където живее баба ѝ. И там е приказно. Венче! Да. Винаги съм се чудил, как не можеш да различиш трамвай от тролей. Сега искам тук пред всички хора да обясниш кое точно е трамвай, кое е тролей и защо е така. Не ми казвай, че знаеш кое е тролей, кое е трамвай. Аз имам голям проблем с това. Стига да е. Когато говоря по инерция, е страшно. По-добре е да не го говоря това пред хора, защото... Съсредоточи се сега. Слушай сега, кое е трамвай? Трябва да се замисля, за да го кажа и трябва да се сетя. Трамвая е... Не, аз не се преструвам. В смисъл, наистина ми трябва време, за да ще го кажа правилно. Даваме ти време, спокойно. Трамвая е... Това е, което е с единия фар. Ни ходи. Има ли релси? Трамвай има, или няма? Има релси. Да, значи другото е на тиранти. Да, е, знаеш. Ама че колко години живееш в София и не знаеш кое е. Не е това проблема. Аз съм по принцип с думи, които си приличат. Това е предприятие, мероприятие. Също са ми трудни. Пред
Не се шегувам. Казвам. Ти си късовиц, бе, човек. Много ми е глупаво, когато трябва да говоря за тия думи. Някой ти е думи. За думите. Много си сладка. Ужас. Това много малко хора го знаят, но вече повечко ще го знаят. Вече почти тя България ще го знае. Разкажи ни за Венко. Той каза, че веднага така сте усетили любовта по време на това турне. И ти ли усети същото? Много е странна цялата ситуация с него, защото минаха 3 месеца, докато течеше формата Music Idol и ние се виждахме буквално 3 пъти седмично, сигурно. И нищо. Този човек ходи, е така сериозен, той изглежда недосегаем отстрани. И аз си мислех, че той е много надут. А ти харесваше ли си го? Не. Не. Дразнаше ме това, че ходи така и сяда там с Цетко на диванчето и само ни обсъждаха и ни се смееха. Всичките айдълчетата зелените. И си казах, о, боже, този човек никога, аз с него никога дори да... И не знаете, просто идва една мисъл, в която почваш и си казваш, ами ако попадна в такава ситуация и си кажеш, не, няма да попадна, не искам да имам нищо общо с него. И как се случиха обаче нещата? На турнето. Понеже аз с всички си говоря там, здравей, здрасти, как си, за такива ежедневни неща. Ма поканите някъде да отидете? Не, аз започнах, защото си казах, бе, и с него ще си имам добри отношения, въпреки всичко отидох веднъж за сцената, тък му почваше концерт на турнето 2007 година и аз му казвам, добре, как си? Нещо от труда и започна разговорите. Кажи романтиката, как дойде любовта. И оттам той като започна да разказва и аз си казах, супер, спечелил го и него. И същата вечер в Плевен за първи път ни събират и айдолите, и от Кукубент в ресторанта да вечеряме. Много народ. И се обърнах назад така, той беше зад мен на другата маса и погледнах натам и той ме погледна и аз само се обърнах и казах, а не, тук има нещо. И се обърнах и казах, това не може да става. Обърнах се пак да проверя, нали, за всеки случай. И пак, за пресечна точка. И си казах, тук нещо става. И от тези два погледа нататък, цяла вечер... Ма и какво той те извика? И той дойде, как? Защото видя, че никой не идва при нас и дойде и каза, някой да дойде тук серветьор да обслужи момичетата. И седна при мен и започнахме да си говорим. Какво те спечели Венко? Бързо ли така се предаде? Бързо ли го хареса? И какво най-вече ти допадна в него? Най-много ми хареса, че е изключително искрен. Няма нищо фалшиво в него. Той си е 100% това, което изглежда. Не ми спестява нищо. Казва ми всичко директно в очите. А аз го предпочитам, вместо да ми се казват само хубавите неща. Аз държа много на това. Как заживяхте заедно? Като дойде... концерта в град София 2007, след това имаше и в Благоевград, този беше предпоследния в София. И той дойде до вкъщи в моята квартира, беше болен и от тогава не сме се разделяли. Страхотно, да. Каза, че сте имали обаче и криза в отношенията, в която сте били на ръба да се разделите или да продължите. Така е. Какво доведе до тази така криза? Точно това, че не бяхме поставили отношенията си реално. Пред хората? Пред себе си, пред нас двамата. Смисъл? Аз казах, че не искам нищо сериозно. А той... Всеки човек е устроен... Заживяваш се с него. По принцип исках да срещна някой човек с когото да съм, но да не е нищо ангажиращо, защото тъкмо тогава ми започна кариерата и исках да дам всичко от себе си. А кога, брат, си искаш да е много сериозно? Много скоро след това. Но от гордост не си признавах, както и той. Какво решихте? Разделени ли бяхте почти, за някакъв период? Почти се разделихте. Почти, да. Аз разделихме се за една седмица, аз поисках. И имаше един фестивал в Румъния, на който аз отидох. Продължаваше 10 дена. И точно тогава той осъзна всъщност, че той направи крачката да подновим отношенията си на чисто и на ново. Сега мислиш ли за бъдещето си с него? Искаш ли, примерно, всичко от него? Искаш ли семейство с него, примерно? Да. Деца? Да. Но не сега, не още. Но искам. С него. Какво не харесваш в него? Ти за какво го критикуваш него? Каза, че той всичко ти казва и хубавите и лоши неща. А ти с какво не можеш да свикнеш от него? Разбрах, че понякога предпочита компютъра пред вниманието. Не, ти в началото си имал много голям проблем с това. Това беше другия голям проблем. Не искаш да го излагаш. Другия огромен проблем.
Той каза, че стоял непрекъснато, чатил е. Каза ли? Да. Всичко да. Си е разказал. Е казал. Айде, викам, няма да го казвам, да казвам нищо. Не, не, може да го изложиш и ти спокойно го казва си го. Беше голяма борба, беше голяма борба с тия. Ти всъщност живееш с някой, него го няма, нали? Той, аз живеех с камък. Ти живееш с компютъра. Аз само си го обикалях като камък. Той си... Трудно ли ти беше да го промениш? Той много, като се затвори в себе си и много трудно можеш да му счупиш руката. Много трудно. И ми коства много време и много усилия, но исках да се боря за него, защото знам с какъв човек се запознах. И знам, че той не беше това, с което аз се запознах. Това за какъв период от време беше? В началото на вашата връзка или... Година и половина. Ти си издържала година и половина да живееш с придатък на компютър. Не би го нарекла чак така, но в общи линии така се получи. Браво, значи си много устойчива. Не, просто бях много влюбена и продължавам да съм. Страхот. А той как те промени теб? Той ме научи да бъда по-спокойна и по-сдържана. Аз съм много избухлива и всъщност търпя, но на момента много избухвам и реагирам не добре, но той ми е свикнал и ми прощава, защото знае, че не го правя. Аз после се извинявам. Сега ще те пренесем в родния ти град Севлиево, за да те срещнем с едни хора, които най-много се гордеят с твоите успехи. Каква си ти като дъщеря и колко много им липсваш? Чуй сега в едно много емоционално интервю. Нещо се спомням като едно пухкало момиченце, което играеше около нас на улицата и постоянно пееше. От малка се тръгна с песента, докато се развиваше пред моите очи и с моя помощ. Имаше една голяма първа любов. Компромиси, съответно. Които компромиси в един момент и дойдоха в повече. Аз мисля, че популярността й даде много голям тласък в нейното развитие. Но определено си е тя, нашата невена. Тя е самостоятелен човек и се справя сама, но аз съм била винаги до нея, тя го е знаела това. По някакъв начин аз винаги съм е давала силата и тя винаги е можела да се уповава на мене. И тя го знае добре. Невена е буря от емоции, които обаче никой не вижда. И ако дойде евентуално време за сълза на окото, тя предпочита да се скрие и никой да не види сълзата. След като спечели Music Idol, тя беше доста самотна в София. Мисля, че Венчето я промени абсолютно само към добро. Просто те двамата са Невена и Венелин. Това са двете Венчета, двете Венчета. За мен са си просто едно цяло. Просто аз имам нужда от това да я чуя, тя е винаги до мен. За каквото и да е, от всякакво естество, конкретно няма да казвам, но тя е винаги до нас. Винаги. Липсва ми моето момиче. Липсва ми да тропне вратата и тя да се влезе. Като фурия, да каже, мамо, гладна съм. Мамо, това ми се случи. Просто ми липсва. Невенка ми липсва. Най-големият ми страх е за здравето ви. Да ви нещо да се случи с гласа или... Защото тя е родена да пее. Силно се надявам скоро да излезе от тая дупка, в която се намира. Просто искам да я чуя да пее вече. Защото тя трябва да пее. Защото тя може. Невена, мами, ти така или иначе си великият воен нун. Затова нашето предизвикателство към тебе е да влезеш в ролята на телефонен терорист. Невенче, извинявай, обаче имам едно мъничко лично предизвикателство към теб. Искам само едно куплече да изпееш от песента "Излеял е Делю Хайдутин". А телефонният терорист, какво е това? Бях телефонен терорист като малка. Тоест, да. Какво правиш? Обаждах се на произволни номера, които си записвах от местната кабелна телевизия, от реклами. И добре, аз стигам телефона и какво ми кажеш? Аз казвам ало. И с един мой приятел, с един мой комшия, който се казва... Айде, няма да му казвам името, защото и той покрай мен е стана телефонна телевизия. И какво казваш на хората? Дигат ти те. И аз звъня на някой номер и казвам добър ден, в хола ви, зад дивана, има бомба. На колко години си била? На 12. Ужас. Защо?
И те казват, ама какви сте, примерно, какво е това, какви са тия неща, как... И аз казвам, ако не ми вярвате, ще ви дам шефа си. А моя шеф так му мутирал, и той на 12 години, и звучи с дебел глас. И той казва, добър ден, наистина има бомба. И това нещо продължи в период от една седмица. Вашите как и най-накрая ходихме в полицията. Една цивилна кола ни чакаше там отстрани, защото са хората са почнали да се оплакват. Съответно, ние подлудихме целия град. Ходи ли на психоаналитик да провериш защо се случва това нещо с тебе? Не, това палиме отвътре на глупости, на бели. И ходихме. Аз бях много послушна. Но когато направих бела, тя беше в голям мащаб. Сега песента излее от Делю Хайдути за бащата. Да, аз малко съм забравила текста, но горе-долу все пак не съм я пяла от 2007. Само част. Само част. Еми пак ще стане. Добре, стани, щом ти е по-удобно. Така си. Да. Добре. Да отвориш диафрагмата. Да, да се разгърна. Да. Уникален. Двата куплета, но... Казаха пухкаво дете, сега си в страхотна форма. Благодаря. Имала ли си период, в който си се борила усърдно с килограмите? Имах, да. Свалих 16 килограма. Колко? 16? 16. И това беше, защото станах 63. Кога? Кога? Ученичка в 11 клас бях. И сметнах, че това не е нормално, да не ми стават никакви дрехи вкъщи. А всяка сутрин много обичах да ям баница с боза. Много вкусно нещо. И сега ми се яде, но вече знам. А сега внимаваш ли? Сега съм на режим. Пробвах всичко. В един момент пак започнах да пълня, защото организма ми свикна с тази диета. И пробвах всичко и сега в момента съм на режим и не смятам да променям начина си на хранене. Това е, ядеш по-малко и начесто, за да се засилва метаболизма. Майка ти каза, че ежедневно много и липсваш. Те липсват така... ли ти и какво от контакта, така ежедневния с тях, ти липсва най-вече? Липсват ми... Значи ние в началото много по-рядко се виждахме, отколкото сега. Сега много по-често се виждаме, поне два пъти в месеца със сигурност. Вие ходите, те идват? Да, било то за удоволствие или по работа, или заради здравословни причини, както и да е. Но... Липсва и защото ние неотлучно бяхме заедно двете с нея и винаги сме си споделяли всичко, както и тя самата го каза. Беше ли ти наистина толкова самотно в началото, като дойде в София? Изключително самотно ми беше. Приказката Music Idol свърши и ти оставаш в един нов град, огромен, от 25 000 човека на 2 милиона, сигурно не знам, може и повече са. И... Без приятели тук, без никой. Познавах някакви хора, но няма нищо общо с това да познаваш приятел, както с приятел, нали? И така седях си... Аз един месец живях на хотел, първоначално, докато си намеря квартира и беше... това беше най-ужасният период от живота ми в София изобщо. Сама по цял ден? Да. Хотелската стая? И най-лошото беше, че аз нямах такива дрехи, с които хората са свикнали да ми виждат всеки ден по телевизията. Имах някакви дрешки, които можеш да си ги купиш от Битака, примерно от... Нормално. Не си имала възможност. Не съм имала да и не съм знаела какво да си взема. Не съм имала нищо. Беше ти притеснено и да излизаш. И като излязох навън си... и нормално, да. И всички ме гледат и не знам, може би и да съм си въобразявала, но виждах присмех в очите на хората, което направо ме се сипваше и гледах да си стоя само в стаята. Каза майка ти, че никога не показваш сълзите си. Рядко много ли плачеш? Не, много често. Напротив, аз съм много чувствителна и вкъщи си поплаквам, когато нещо ме натъжи. Но...
Кой е така най-трудният момент, в който те са заставали плътно за теб, в който си имала нужда от тях и не си могла да се справиш сама? Те винаги са били до мен, но може би тогава, този първи месец, в който аз, след Musical Idol, в който аз останах в София, тогава може би беше най-трудният ми период. Бях напълно сама, изключително сама. С момчето от следващата изненада се различават изключително много като темперамент, но въпреки това изключително много се обичате. Кои са нещата, които ви сближават и кои са онези, които ви разделичават? И каква си ти като сестра? Виж кой ще ни разкаже. Много се карахме и много се биехме. Основателни причини за това нямаше. Просто за най-малкото нещо се изказвахме на майка ми, на баща ми, кръв сме си пускали даже дори. Просто беше лудо детство, вече колкото повече растяхме, проблемите малко станаха по-различни, пак имаше дразги и така нататък, но никакъв такъв по-особен проблем. Аз съм малко по-див от нея, много тя е по-спокоен човек, така приема нещата по-разумно. Тя е много по-спокойна и повече разсъждава, докато става нещо, ако въобще става, и затова аз много харесвам, когато си говорим за сцена, защото се допълваме, така и си помагаме взаимно. Абсолютно, се чуваме постоянно, ако не всеки ден през ден, ходим си на гости, ходим си на кръвеник. С Венко тя въобще много се забавляваме и си помагаме, когато аз имам нужда от помощ, тя е по-скоро човека, към когото мога да се обърна. Човек, който държи на своето, в смисъл уважава това, което е постигнала, защото знае как го е постигнала. Тя ми е дала много така ценни съвети, които съм приемал, защото тя навлезе много бързо в един бранш за възрастта, който е доста стабилен, силен. И липсва ми сестра ми. Разговорите с нея, просто самото ми присъствие е така, да усещам, че имам сестра близо до себе. Искам да е до мене, не само да си говоря с мен, защото най-лесно е да извънна по телефона и ще се разберем, но не е там работата. Аз искам повече да си говоря с нея, повече и повече и така. Сестра ми, ти си един от хората, които много, най-много обичам и винаги можеш да разчиташ на мен, както аз съм разчитал на теб и съм осъзнавал, че това е наистина едно от най-скъпите неща, които притежавам в този живот. Искам да ти кажа, че много те обичам. Пожелавам ти абсолютно всичко, което всъщност заслужаваш и сме си говорили. И нека светлината бъде с теб и в твоя път. Сестра ми, моето предизвикателство към теб днес е да изпълниш класическата стъпка хип-хопова на MC Hammer. Мисля, че ще се сетиш. Да, да. Това нещо от вашето детство ли? Да, знам много добре какво искам да кажа, обаче аз... Събуй ги тея топчета, махни ги, да. И да видим MC Hammer. Ако не можеш с тях. С тях няма да стане, нали? Не, то ще стане, може да има драма. Да, може да се прибиеш. Пък аз много бързо падам, по принцип. Аз съм си спец в това отношение. О, брат ми ще го убия направо. Е, така се прави. Да. Хеликоптера не мога да го направя. Кога станахте така близки с брат? Ти казах, че като малки много сте се карали. Много се карахме и много се биехме. Много. Значи той винаги ми надделяваше. А пък аз, когато можех, си открадвах по някоя дръскотина да му направя. И после си го оттелесвах сериозно. Ти си по-спокойната, по-разумната, така ли? Е, той правеше бели всеки ден. Каза брат ти, че си по-разумната от двамата. Винаги ли взимаш така решение с разума си, премислени, или емоционално подхождаш? Даже се опасявам, че твърде много мисля понякога. Трудно вземам решения. Сега ще те срещнем с още един много любим за теб член на вашето семейство. Ти си израснала под грижите на тази жена на село. Сега обаче ти се грижиш как за нея. Как сте я накарали? Кой стихва огромна обич и благодарност към теб, ще видиш. Аз съм кръстена на нея. Да. То беше много добро дете. Послушно, като се играе, се пееше, като огладне. Бабо, направи ми на паница по парама, както ти я правиш. Шиеше се, гоблен се шиеше. Той му очудваше, че мънинко пък съм турка и ши там, докато тръгна на училище и после пък ваканцията пак при нас. Много, много го харесвам и двамата ги харесвам. И казвам винаги да сте като гълъбчета. Обичайте се, пригръщайте се, целувайте се и желая ви здраве да се живеете щастливо и да се разбирате. Викам, Венче, ти си се фанала много здрав дирек. За Венко. Дръж се от този дирек, ако искаш да се изкара животът. Като беше ученичка и като беше при мен на село,
И като се легнем двете, и тя споделяше много неща за нея си. За любовни работи, за приятели и такива работи споделяше с мен. Като се събраха с Венко, пак много ме уважават и са много грижат за мен. С всичко и с пари, и с всичко ми помага. Двамата с Венко. Сега те ме поемат в София, идват, вземат ме, там ме лекуват и ме връщат. Аз ни стотинка не давам, ни нищо, защото децата много се грижат за мен. Всичко ми липсва, да искаме се да е все до мен. И ми топлят душата, като се дойдат. Много съм доволна и ги обичам и те ме обичат децата. Нуничка, моето предизвикателство към теб и голямо желание имам да се обличеш като Лазарка и да те видя в телевизията. Сега, ние имаме един костюм, който не дам тази рокля, дали ще успееш да обличеш, ако искаш да опиташ. Баба. Но това е мечтата на баба и не може да много откажа. Много е сладно, ако си обичам. Тя много се е грижила за теб, като си била малка, нали? Тя беше един от... Аз почти при нея съм израснал. Чекай. Добре. То как се слага ти? Е така. Тъм, така сметличката отзад. Да. И съм като... Много си готина. Супер, като супер. Като да, да, много си хубава. Страхотно си. Браво за тебе. Айде сега една песен. Лаленце се люле, лаленце се люле, на зелено ливаде, на зелено ливаде. Супер, сте, тази песничка я пях и ходих да събирам яйца от комшиите. И му бирах яйцата. Кое е най-ценното нещо, на което те научи баба ти? Какво ти даде тази жена? Баба всъщност беше човека, с който аз най-много си споделях преди да започна с майка ми, особено за тези женските проблеми, по принцип. Баба беше човека, който ми разясни тези неща. Може би... Не знам, много хора казват, че връзката между баби и внуци е по-силна. Да, много силна. Аз не бих казала по-силна, бих казала по-различна. Какво ви носи така престоя при нея на село с Венко? И той каза, че много обичате да ходите там. Няма такова място. За мен в България няма такова място, като в Кървеник. Това е селце на 9 км от Априлци. След вече близо 4 години в София, липсва ли ти цялата тая безгрижност на живота в провинцията? Чистотата на въздуха, хората са различни. Липсва ли ти или тук свикна? Аз винаги съм искала да изляза от малкия град и да дойда в големия, за да се реализирам. Сега в момента осъзнавам, че тук е много по-натоварено и много по-трудно и приятелите ги няма. Няма приятели по принцип. Но пак, ако трябва да избирам, пак ще дойда, защото знам, че няма къде другаде да ми се случи. Няма как да се развиваш, ако да, си там. Да, няма как. Ще те върнем сега към твоите приятели от детството в Сивлиево. Вие все по-рядко се виждате, но ето какви спомени пазат те за теб от тогава и сега. С Невенка се познаваме от най-рано детство. Отраснали сме заедно, живеем врата до врата. И бяхме много палави, много диви хлапета. Е. С Невена се познаваме още от деца, откакто се помня. Това, което най-харесвам в Невенка е, че тя е много борбен човек, доста голям и над за неща, за които отстоява. Една изключително добра приятелка, на която винаги мога да разчитам. И ако имам нужда, може да й се обадя по всяка част на денонощието мога да я потърся. И се събирахме вкъщи и си правихме нещо като мини златен Орфей. Музиката определено е била преди момчетата, но ухажори има, защото е много красива и привлекателна. Много весел, много позитивен човек, много усмихнат, много лъчезарен. Много се радвам, че успя фактически да постигне нещо и пожелавам за напред
те първа кариерата и да процъфти и да постигне световни успехи? Не мисля, че се е променила. Абсолютно същото момиче си. Понеже и двамата сме силни зоди, ако мога така да кажа, се чул седмици наред да не си говорим дори, въпреки че сме врата до врата и се срещаме всеки ден. Но просто ината и на двамата надделяваше. Невена, моето предизвикателство към теб е да изпееш малка част, макар от песента Невено моме, понеже страшно харесвам как я пееш и това е твоята песен. Можеш сега, нали? Абе, нямам да ставам. Стига вече. Невено моме, невено, изгорях младо и зелено. По тебе моме, невено, че ми е сърце сгодено. Звенко, излизате ли? Имате ли такива общи приятели, с които да се забавлявате, или сте си предимно двамата? Аз съм домошарфин. Абсолютно не искам. Не обичам да излизам, не обичам шумни мероприятия. Всяка вечер сте си вкъщи. Аз съм домошар. И аз съм си казвала, добре, на 24 години съм. Сама съм си задавала въпроса. Да, ли се излиза? Странно е. Не, харесва ми вътре. Никога ли не си харесвала така купоните, дискотеките? Харесва ми, но не и в София. В София е такава лудница. Сега ще те срещнем с едно момиче, с което се сприятеляваш по времето на Music Idol. Не я спомена, най-вероятно я изпусна, но за качествата ти на победител, виж кой ще ни я разкаже. Тя е изключително лъчезарен човек, изключително добър и много позитивен. Винаги е много весела, винаги е много забавна, има изключително хубаво чувство за хумор. Много ми харесва, че тя е изключително отговорен човек към това, което прави. И най-много ми харесва, че е супер талантлива. Не бива да е чак толкова строга към себе си и към теглото си, защото тя винаги се храни здравословно, винаги иска да няма един грам отгоре. Във всичко е толкова дисциплинирана. Може би затова и тя е победител. Невена е човек, който е много привързан към семейството и много го обича. Тя никога не си позволява да бъде слаба. Или ако бъде слаба, ще бъде слаба само пред себе си. Тази любов на нея, аз мисля, че се отрази много добре. Мисля, че в негово лице тя намери човек, който я кара да се чувства изключително щастлива. За мен това е една много, много красива двойка. Аз много ги харесвам. Когато се ядоса Невена, започва да говори изключително бързо. И след това млъква изведнъж. И след 2 минути вече всичко е окей. Невенка, аз имам 2 предизвикателства към теб. 2. Както знаеш, ние двете с теб много обичаме народната музика. И даже много често си пеехме. Затова първото ми предизвикателство към теб е да изпееш твоята любима народна песен. А второто предизвикателство, което имам към теб, е свързано с това, че ти много обичаш да ядеш сирене, кисело мляко и всякакви млечни продукти. Моля те, кажи на зрителите на BTV, на Търси се, колко много обичаш сирене, но на онзи език пилешкия, на който си говорихме. Какъв е този език? Е, на всяка селичка слагаш пи. Пи. Говори сега. Пиас пио пижо, пиас пио пибо пижа, пивам писи пире пине. Пимо пиго пио пиби пичам писи пире пине, пиви пие пио пиби пичам пите пили писи пире пине. Каква? Вие не обичате ли сирене? Вие не обичате ли сирене? Да, да. Аз не мога да ти го кажа пи. Ама не, не, постоянно си мога. Пино пиго. Да. А любимата ми народна песен е Данюва малка. Айде, стани сега. Да. Данюва мама, дома ще Съндисах, мама, съндисах. Прекрасен ти е гласа, не знам откъде го вадиш, но е страхотен просто. Ти ли си най-големия критик? Основно да. Какво? Много съм критична към себе си и почти никога не харесвам това, което съм изпяла.
например. Сериозно? Да, винаги намирам ужасно много грешки. Ти може грешки. Да е по-добре. Винаги, да. Когато се ядосаш, почваш да говориш много бързо. И когато се развълнувам също. Така ли? Да. И много малко хора, и то напоследък са ми го казвали, а то явно е било така. По принцип, но са ми свикнали. Очевидно и се вижда. Да. Ако трябва да посочиш едно единствено нещо, което се е променило в теб след Music Idol, кое ще е то? Най-важното, най-същественото. Не съм толкова наивна. Последната изненада, която ще поканим тук наживо в нашето студио, отново ще те върна към Music Idol и към ти спомена най-доброто ти приятелство от тогава. Така че вече ни е приятно да посрещнем в нашето студио твоята приятелка от Music Idol, Илияна. Не, ти я казвам. Не. Чувството, че ще видя, не знам защо. Много се радвам. Заповядай да при нас. Здравей, Илянка, много ми е приятно. Здравей, Илияна, заповядай. Илянка. Ли се поддържате ли връзка, Илияна, след Music Idol? Да, мога да кажа, че поддържаме връзка. Какво най-много харесваш в Невена? Разкажи ни какво опозна ти в нея за този престой заедно в Music Idol. Първо искам да кажа, че тя е един изключителен човек. Зверски добър. Ако ме разбирате, какво означава зверски добър? До безкрайност се раздава. Изключително усмихната, чаровна, винаги е позитивна. Ти как виждаш нейното бъдеще? Нейното бъдеще? Ами, тя е поела по един малко труден път, но благодарение това, че е амбициозна, ще успее. Вярваш в нея? Абсолютно. В успеха? Да. Тъжна, виждала ли си я Навена? Каза, че е много позитивна и винаги усмихната. Тъга, кога си виждала в очите и усещала ли си, дори да не го е казвала? Да, усещала съм. Може би така най-скоро е при пътуването на Венко, когато трябваше да бъдат разделени две седмици. Но ние тогава решихме да избягаме по-женски. Да. Много спонтанно. Много ти благодарим, много че ти благодарим, направи че тази изненада. Вена също много ти се зарадва. Успех много. Много ти благодаря, че дойде. Успехи и на теб. Благодаря. Чао. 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 Яко. Безспорно музиката е твоята истинска същност, но какво ще прибавят към нея хората, които видяхме до тук? Ти предлагаме да видиш сега в края на Търси се. Много добър човек. Венчите си е едно от най-важните неща в живота ми. Обичам те. Нуница, ти си не само моя дъщеря, ти си моя приятелка. Ти си силна, ти си уникална. Ти можеш и ще пееш. Безкрайно много те обичам, слънчице мое. Невенче, много те обичам и винаги ще те обичам. Ти си моята музикално наследствена гордост. Сестра ми, ти си една много лъчезарна, любвеобвилна и позитивна личност. Влияеш ми адски добре. Супер. Искам да ти кажа, че не те заслужават тези, които не са те опознали. Наничка, ти си умна и красива и упорита и всичко правиш, което постигнеш. Желая ти здраве и на двама ви. Невена, ти си много борбен човек, много лъчезарен. Аз ти пожелавам да имаш винаги поводи, които да не позволяват усмивката да слиза от лицето ти и да продължаваш само напред и нагоре, както винаги съм ти казвал. Невен, че ти си уникална, не се промени. За мен Невена е едно слънце, което огрява всички около себе си. Валята. Пожелаваме ти този позитивизъм никога да не го губиш. Щастлива ли си? Липсва ли ти нещо сега? Липсва ми... Свободата, както каза Венко. Да, въпреки че аз знам, че това нещо ще се промени в положителна насока и това съм убедена, че ще стане. Как се почувства сега след този един час, слушайки тези твои най-близки хора? Аз знам, че те много ме обичат, аз също много ги обичам, но така да чуя думите казани по този начин искрено, ми дойде много и много и много хубаво и разтоварена като цяло, истинско ми е. Хубаво около ти. Мен, да. Хубаво ми е. Много ти благодарим за това гостуване. И аз благодаря, че ме поканихте. Беше ни приятно. Успех ти желая. Беше ми драго, всичко добро и на вас.
Благодаря на тези прекрасни дами до мен, че ми доставиха това огромно удоволствие, където никъде друга да не бих могла да получа. А вие ни гледайте и следващата събота точно в 11, защото който търси, намира.